Еха, колко време не съм влизал в тази игра. Много от вас си мислиха, че съм я забравил, но не. Просто няма време да играя. Все тая хора, добре дошли в днешният епизод, където продължаваме с преците. Преди да започнем, разбира се, не забравяйте, че ако искате още на нея, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.BG. А сега да започваме! Ние хубаво ще играем като маймуна. Аз обаче съм си взел един банан. Сега да го хапна преди да започна. Ами добре, сега е време да продължим с разучаването. Аз и нямам идея докъде бях стигнал. То още в началото има неща, които не съм отключил. Това е лесен опит, който не съм си добавил. О! Чакайте, чакайте, преди да тръгна. Нещо изключително важно. Трябва да съм с бебе, за да може то да гледа и да се учи. Айде, бебиното, идвай с мен. Скачаме от тук и слизаме надолу. Сега смятам да се запътя към някое от нещата за историята, за да можем да продължим нататък. И да не висим се тук горе. А помните преди как бяхме слязли малко по-надолу. В тази област трябва да очаквам да има змия. Или някое друго животинче. Играта е наистина спокойничка. Ама... Когато дойдат тези зверове, става лошо. Бях забравил колко е близо камерата до дупето на маймуната и... Ох, откъде се взе тази мъгла? В София ли съм в момента? О! Нещо ново? Какво е това? Глиган? Мисля, че виждам и змия обаче. Така... Отключих го. Ха-ха-ха. Не! Не, той идва към мен! Мръдни се, камера! Камера, моля ти се! Чакай. Той нападна змията. Аз ви казах, че има змия. Умря змията. Добре, супер. Една змия по-малко. Ама, този глиган... Няма да се разберем с него. Добре, че смърди от километри и го подуших, иначе... Никога нямаше да разбера, че там има глиган. И сега вече, както виждате, ми се показва, дори да не е близо до мен. Трябва да ям. Може би ето от тези боровинчици или там каквото са. Моля ви се, не ме натравяйте. Обичам си живота. Добре, не ме натровиха до този момент. Този камък мога да го повдигна. Така, и гъби! Които, разбира се, на нас не ни трябват. Това, че започнах играта за втори път, след като веднъж умрях напълно, ми е доста ценен опит, както ви казах вече. Аз обаче наистина много се изморих. А тук долу е слампа, който трябва да отключа. О, не! Виждаме змия. Мога да я подуша. А защо не ми дава да я разуча? Я чакайте, ще мога ли? Да. Африканския питон. Здравей, другарио. А сега... Трябва да се опитам да избегна контакт с него. Като директно се запътя ето насам. И отключим този лендмарк. Така от толкова далеч ще мога ли я да видим? Да, yes! Отключен! О, аз съм като цар лъв на скалата. Трябва да внимавам за питона обаче. Това там, ако не се лъжа, беше метеора. Питона се стои там. Дано и не мръдне. О, не. О, не. Не искаме да изпаднем в истерия. Защото знаете, че това ще накара маймуната ми да избяга.
Така, гоним бялата точка. Оп, взех я. А, взел съм трънки. Добре. Да разучим някакви неща, които ще успокоят маймунката. Може би миризми. Тази ти е позната, не се тревожи. Тази. Хайде, миличка. А, глиган. Още един. Мислех, че има по-малко глигани. О, боже. Мичето, това място е било наистина опасно. Там горе какво имаме? Гъби! Чувам тигър. Или поне така си мисля аз. Което не ме кефи. Това долу какво е? А, място за риболов. Нещо ново. От тук не ми дава да го отключа. Добре, интересно. И това другото нещо е ново. Твърде много нови неща се събраха, ми се струва на едно място. А, мисля, че вече имаме някаква картина. Не е чак толкова мрачно. Хайдинг спот. Това са даже два глигана. Това от тук не ми дава да го инспектна нищо. Още един глиган. Така. Тези двете пръчки. Там имаме камъни. Абе, няма ли да се разкарате вие гадни създания? Трябва да ги убия някой път. Маймуната обаче ми е много изморена. Трябва да яде, трябва да пие вода. Така. Тук съм на спокойствие. Аз искам обаче да отключа този сламп. Да, отключих го от тук. Окей, супер. Приближаваме се лека по лека. Към какво обаче и ние не знаем. Напускането на този район и правенето на много по-интересни неща. Би трябвало да съм отключил доста скил поинтове. След като се върна, разбира се. Надявам се да се върна жив. Оле, пребих се. Чувате ли го? Вече го и виждам. Не само да го чувам. Току-що се запознахме с най-голямата беда на маймуната. Тигърчето. Това нещо мисля, че няма прогонване. Единственият начин да се измъкна от него е да бягам. Или да го убия. Което е по-трудното обаче. Колкото повече се катеря, толкова повече се измарям. Така че нека почине малко. И сега да намерим пътя към дома. Леле, не се преби! Вай! Осъзнавате ли колко опасно беше това спускане? Ако не се бях хванал накрая за дървото, щупен крайник 100%. Опаля! Вдигнахме си интелекта. Знаем, че има едно диво прасе наоколо, така че трябва да бъдем внимателни. А, живея чак, ето там. Мали! Има да пътувам до нас. Тук по принцип има една зелена змия, но тя, както вече знаем, умря. А, тези неща как не съм ги отключил? А това там какво е? Я чакайте малко. Как не съм го отключил е толкова близо до мен? Така, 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 така. Нека се качим на дърво. Това да не е умрялата змия. Я? Много интересно. Да! Мисля, че е точно тя. Оу. Малко е изгнила обаче. Нищо да е. Аз си викам, какво пък е сега това? Как така ще съм го пропуснал? Сине, сине. Видя какво ще ти се случи, ако се занимаваш с глиганите. Ти си малък точно колкото змията. Един удар си до там. Сила не ми остана. О боже, това не е никак хубаво. Трябва да ям. И да пия вода. Първо си оставям оръжието. След което си лягам. И оставям детето. О, ма вижте как силата му се възстанови. То детето ми е тежало. Ей, прасе!
Повече няма да те взема с мен. Нека пинем малко прясна водица. Че те тука се къпят, а аз отдолу ако пия от реката, вече омърсена. Да полегне малко и да видим какво се случва с еволюцията. Охо. Имаме нови неща за отключване. Вече мога от по-далеч да надушвам някакви неща, което е супер. Автоматично ще ги идентифицира. Това е много яко. И то реално имаме само още едно последно насам. Представяте ли си колко много сме развили това умение? Хора, за жалост се връщам един ден по-късно, тъй като вчера нямах време да довърша клипа. И както забелязвате, в момента навън вали, което значи, че няма да мога да продължа с експедицията веднага, а ще трябва да изчакам дъждът да спре. До тогава смятам да си тренирам умението за правене на ето такива стени. Татко, татко, покажи ми как да направя стена. Лад! О боже! Добре ли да се повозе на гърба ти? Тос пак проговори ужас! Дайте да го вземем! Еволюцията е страшно нещо. Да, виждам. Добре, ето от тази страна ще направя също една преграда. Като за момента тя не ми е чак толкова важна. По-скоро за следващият момент, когато сляза по-долу и когато тигърът има достъп до барлогата ми. Тигре, тигре, имаш ли пари? Да, ти този тигър аз ще отмъстя. А като порасна, цял живот ще тренирам, за да мога да го пробуда. Абе, аз се надявам изобщо да не го виждам пък, камо ли да го убивам. Трябва да отида до метеора. О, ето, започнах да измръзвам. Пуда му се не види. За 2 секунди се показах на дъжда. Защо пръчката ми е в леглото? Защото си се бочко с нещо. А, ето. А, дъждът спря. Чудно, хора. Можем да продължим експедицията и да стигнем до онзи метеор. Като той ще ни отключи доста бонуси като интелект, което четох, че е изключително важно. Добре, нека го фокусирам. Ето така. Помните, че до него имаше 2 глигана. Добре, тези неща не ги ли отключих миналия път? О, вижте обаче колко бързо се отключват. Това е защото си подобрих умението. Не искаме да ни нападат докато сме с бебето. Аз ще победя всичко. Ти ли бе? Тигър ще те схруска. Ще си му като дъвка. Добре, сега как да се разминем с змията, без да я закачаме? Ето по това дърво. Дали ще го оцелим, сине? Ти какво мислиш? Не. Как не? Правим ли го? Не. Уху! Добре. Стана работата. Сега трябва да продължим към това там. Тук обаче нещо се притесняваме, което не е добре. Това трябва бързо да го оправим. Не искаме да изпадаме в истерия. Бързо. Трябва да разпознаем повече неща. И по този начин ще се успокоим. А? Мисля, че горе-долу истерията изчезна. А ти защо се страхуваш? Ми аз не знам. Тук имаме манго. О! Може ли манго не съм ял никога? Ще ти дам аз на тебе, не се притеснявай. Стой сега, сине. Не ми харесва това, че съм се оплашил и то много сериозно. Я дай да мине малко по-натам, за да се успокоя. Така. Това долу какво трябва да бъде? Метеора ли? Мисля, че да. Той обаче е точно до змията. Охохохохохохохохох. На тебе няма от какво да се страхуваш. Спри да трепериш. Искам да видя дали има глигани до този метеор. Къде е изчезна той? Чакайте, това там ли е? Не би трябвало да е там горе. Някъде тук трябваше да е. Имам добра идея. Доближи се. Чакай малко. Ето това там, черното трябва да бъде той. Охо, питона и глигана дали ще се сбият? Не! Виж как питона го дебне. Аха, дебне го, той е заспал. Добре, ето го метеора.
Ще се опитам да отида да го взема. Глигам! Не! Той не ме видя, но аз го видях. Глигана, как ще те убие? Това е Глиган. Той не може да ме убие, но може да ме нарани. Аз не искам това да се случва. Брат, слез бе! Глиганус! Какво става? Стой! Не се страхувай, ти си ютубър. Чакай! Бързо провери го! Бързо! Айде, отхапате! А нещо те хапе! Дърпа ти ръката надолу! По-бързо, бе! Абе, аз мисля, че ако ти захапа ръката и се опита да я... да я откъсне, ти бъркаш с пръчката някъде. Може ли откриеш... Добре, защо не мога да го... Защо не мога да взема метеора? Маймуната седи и души като ненормална. Защото я е страх, бе, смърди на космос, не знам. New Landmark. О, ето, добре. Мисля, че вече няма какво да се гледа тук, да. Да се връщаме. Бързо. Глигана не ме е видял. Крокодил? Добре. Нека го отключа. Това изглежда много опасно. И е точно под мен. Добре, определено не искам да слизам там долу. Ах, разбирам защо маймунката я е страх вече. И аз ако бях близо до крокодил, щеше да ме е страх. Имаме още едно скривалище. Добре, знаете ли какво си мисля аз обаче? Да скоча ето на там. Рис губи, рис печели. Така. Сине, открих алигатор. Олиле, ще отхапе нещо. Внимавай. Чакайте, каква е тази там бялата светлина? Алигаторска. Нямам идея, добре. Отключвам още неща. Трябва да преборим този страх. Мисля, че съм на път да го направя. Когато детето е по-смел от бащата. Ти ли бе, бъздо? Затова ми седиш на гърба. Пускай ме да хода сам. Аха. Его крокодила къде плува? Метни ме в устата му, ще се задави с мен. Той наистина ще се за... Спокойно, няма да стигнеш до тебе, ти си на високо. Аз съм на високо, ама... Пак ме притеснява. Защо? Крокодилиус, моля ти се, разкарай се от мен. Не, можеш ли да го хвърлиш това в мозък? Биеш. Не, брат, това е малко копие. О, нещо ново! Какво е това? Не ми дава да го включа. Между другото, крокодила е... Някъде точно... Точно под мен! Той дори ме е фокусирал в момента. Искаш ли да ти кажа едно нещо? Просто скачи на дърветата. Ще се опитам да го прогоня. А, не, така се плаша. Хора, може да загубим имуната. Това не е никак добре. Защо се оплаши, като се опитах да го прогоня? Интересен въпрос. Така. Добре. Вече съм спокоен. Време да се запътим обратно към базата. Оу, как ще я да се прибия. Аз предлагам да ходим да спим, че като те гледам къв си друг вече, няма смисъл да продължавам. Ами това правилно не мога да стигна, ти ми тежиш. Еми, ако искаш да се махне и да те зарежа тук, ти си спи на мен да зарежеш. Ти без мен до сега щеше да си станал на пастет, бе, брат. Добре, хора. Ето, че сме обратно в базата, време да приключим тази експедиция. Така. Мен ми е лошо, тате, аз повече с тебе една експедиция няма. Лагаме си, пускаме те и сме готови. Бебето научи доста неща. Мале как смърдиш, бе! Дайте малко да поспим. Охо, вече сънуваме новия си дом. Добре, добре. Време е за еволюция. Охо! Развил съм умението заедно да успяваме да прогонваме хищници, което ще ми помогне адски много. Хора, сега трябва да си избера 5 умения, които новото поколение да запомни и кои да бъдат те. Нещо с хищниците, това с което могат да прогонвам. Я да видя кое беше. Маркираме това умение. Другото мисля да бъде това. И ето това. Готови сме. Сменяме
поколение. Бум. Хайде сега, деца, вие ще пораснете. Значи ти умре. Не, ти ще живееш за жалост. Но ще бъдеш по-голям. Айде, ето, порасна. Ай, я гледай къв съм мъжкаран, бе, гледай какво става. И разбира се, дядото май ще хвърли боба. 15 години по-късно. Следващия път ще съм направил бебета и реално ще еволюираме, като това ще ни премести в новият ни дом. Така че сега за последен път виждате тази барлога. Надявам се епизодът да ви е бил интересен. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Добре. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!